Днес имаме огромното удоволствие да присъстваме на церемонията по връчването на престижните награди Бизнес дама на годината. Кои ще бъдат наградените и какво споделиха единствено и само пред нашата камера, останете за да видите. Кажете ми, как се чувствате? Здравейте, благодаря. Много съм развълнувана. За мен е истинска чест да бъда номинирана в този престижен конкурс и да спечеля тази награда. Именно Аристократи в бизнеса. Мисля, че подтекста на наградата е пряко свързан с дейността, която аз развивам. Освен, че се занимавам с финанси и инвестиции, се занимавам и с обществена дейност, което най-много се гордея. И поради тази причина номинацията ми е в тази категория. Определено бих казала, че сте една много успешна дама. Бихте ли ни разказали малко повече за пътя си към успеха? Ами пътя към успеха е първо да намериш себе си и да разбереш същността на своята мисия в живота. Това е за мен да правя неща, които не само да носят удовлетворение на мен самата, а да имат и добавена стойност към общността, към която принадлежа, към обществото. И мисля, че това е моята кауза, да работя в полза на обществото. Здравейте, прекрасни дами, кажете ми първо как сте минути след спечелването на тази престижна награда? Ами, много сме развълнувани, тъй като тази година реално е нашата 15 годишнина и тази награда наистина е някакъв огромен успех за нас, тъй като и ни я връчи госпожа Нешка Робева и едно, бих казала, така морално отличие за нашия труд и за целия ни екип и гордост за нашите читатели. А бихте ли ни разказали малко повече за вашата дейност? Здравейте! Значи нашия вестник е най-добрият, най-обективният вестник, седмичник. Галерия, той е на пазар от 15 години, което си е голям успех, нали, един вестник да се задържи на пазара толкова дълго време, да има толкова верни читатели за тези 15 години, които всяка сряда ни търсят, пишат, имаме обратна връзка с тях. И общо взето, вестника се харесва от всякакъв, и от мъже, от жени, хора на всякаква възраст, интелигентни хора. Определено бих казала, че не само сте достигнали върха, ами устойчиво сте се задържали там по това, което чувам. Кажете ми, какъв е ключът към успеха според вас? Ако мога така от моя скромен опит, бих казала, че може би за всеки бизнес, особено за бизнесите, които се градят от жени, нашия екип е предимно дами, имаме и двама господа за цвят, но това е никога да не се предаваме пред трудностите. Това звучи доста тривиално, но реално, когато избереш нещата да се случат по твоя начин, макар и да е труден, след това постиженията, изобщо успехите са много по-сладки и се радвам, че аз и хората, които са зад мен, вървим в една посока и наистина винаги избираме трудния път. Thank you.
честито за наградата. Как сте? Разбира се, че съм повече от чудесно, трогната и в много добро настроение. Като една толкова успяла дама, бих искала да ви попитам как избрахте сферата си на развитие и ако може да ни разкажете малко повече за пътя си към успеха. За мен беше лесно, защото съм потомствен зъболекар. Моят дядо е бил зъботехник, баща ми е първият хирург зъболекар в град Казанлък. Имам по-голям брат, който също е по този път тръгнал и за мен някак си беше предопределено. Но аз смятам, че развих най-доброто давам от себе си в тази професия и се старая още по-напред да вървя по този път. Определено е ваше призвание. А какво бихте пожелали или какво по-скоро бихте дали като съвет на младите момичета, които сега тръгват по пътя на бизнеса и успеха? Бих им пожелала да се стараят, да се трудят, да следват добрия пример и успеха винаги ще ги последва. Камерата на Code Fashion до мен вече и прекрасната Ани Сарандева. Ани, здравей, много се радвам да те видя. Честито за наградата. Кажи ми как се чувстваш минути след спечелването й. Чувствам се прекрасно. Още по-приятно се чувствам, че тази награда получих точно от Евгений Минчев, който е еталон за много високо качество на събития, на организация, на цялостен екип и изобщо за мен е изключителна чест и удоволствие това. Разкажи ми малко повече какво се случва около теб и кариерата ти. Като цяло, това върху което сме се фокусирали най-вече сега е изграждането на един много голям проект, който е обвързан с изложение, сватба на изложение Астория, което организираме аз, моята фирма Pearl Event Wedding, както и моите съдружници от Evento Group. Те са моят технически екип и общо заето сме абсолютно амбицирани да постигнем невероятни успехи със сватбеното изложение, както и да бъде най-голямото на Балканите. Не се съмняваме, че ще бъде така. Кажи ми според теб какъв е ключът към успеха? Не мога да не те попитам, като си една толкова успяла дама. Благодаря много първо. За мен ключът към успеха е най-вече да вярваш в себе си, да вярваш в труда си, да го цениш високо. Също така много е важно да бъдеш обграден от хора, които също да вярват в теб. Аз благодаря много на моето семейство, съпруга ми и приятелите и хората, които са около мен и вървиме в една посока.